Ехо, компанията, здравейте! Така, ще кажа слънчев Крит, ама не е толкова слънчев, обаче по-рано беше слънчев. Иначе там е морето и е много яко, бистричко, мокро и както си е. Основата на дайвинга искам да ви кажа. Дайвинга е за три неща. Go places, meet people, do things. И като ги спазите тия трите, нещата се получават доста добре. Дайвинга наистина се върти около тия неща. Ако сте го забравили, защото това нещо го има някъде и в учебника за Open Water, ако сте го забравили, вкарайте си в главата и го следвайте, защото това наистина ще ви накара да се чувствате страхотно под водата, над водата и ще ви отвори нови хоризонти, което е всъщност голяма част от смисъла на гмуркането. Ето, сложете си опак в главата, трите неща. Go places, meet people, do things. Вчера бях в София, днеска съм в Крит, а за утре интересни места, които предстоят. Сигурно ще кача нещо в канала, в групата и така нататък. Яката работа с инфлуенсърството. Окей, over, out и до скоро. Чао!